Ето така, приятели. Най-накрая се отчита с едно соме. Естествено, първи кой го хвана? Бате Васко. Пръчката, така. Тук е много лесно на леп да фърлиш, риба фащаш. Само дето кой не е дошъл, не знае. Охо-хо-хо! Така. Браво, Васе, браво! Браво, браво, Ваньо, браво, Костов. Браво, бате Васе! Ти си нашата гордост! Бих, че борбено, малко пък борбено, бе. Малко е, малко. Само котвата, внимай да не нафърли котвата. Ще го дам назад. Дай към мене, аз ще снимам. Чай сега ще... Добре, ето, идеален си ми тъй. Така. Дай, бат Васко! Харесваш ми. Опа, чакай само да покажа. Така, добре. Малко са ми, приятели, обаче, малко детски отца. Обаче, само да ви кажа, воблер Халко, пинк, плитко газещ. Бат Василе, да ти дам канджичка или щипчица? Щипчица. Щипчица. Той е един път е пускан. Чакай с щипката, ти го фана. Спокойно, брат ми. Чакай да го видя. Айде ти си го фани, аз да те снимам. Не бе, не дей бе, ето ти щипката. Ето ти щипката, дай да ти го фана с щипката, само и ти я давам на тебе. Айде, вземи я щипката, сега да не стане била. Чакай. Айде, моето момче. Браво, бат Васко! Ето го първия сом на фанат на Халко Меджик. Не Халко Меджик, Соркерер, пинк. Васе, дай една усмивка, бе, брат ми. Естествено. Сладура ми той, бе. След всичките перипетии най-накрая риба. Много лесни са тук рибите. Много. Изключително лесни. Само дето хората казват за 7 дена нямате една риба фанати. Днеска чак не мога да повярвам, че фанахме риба. А за днеска прогнозата беше, че няма да има риба. Казаха ни дори въобще да не влизаме във водата, защото няма да има една риба. Но нашия приятел от България, Станимир, ни каза къде да дойдем. И ето, че са отчети. Айде, маме. Браво, брат ми. Браво.